Намирам се на спирка Сливница, в град Сливница. Сливница е един от градовете, намиращи се в София област. Както знаете, аз съм кандидат за народен представител в листата на Ние гражданите, като гражданска квота за София област. Кой е основният проблем на София област през последните години? Това е проблема с транспорта. Много от селата са откъснати, има графици за пътуване до по-малките села само в определени дни на седмицата. По този начин транспортната инфраструктура на София област започва все повече да се погубва и от това, разбира се, най-много губят гражданите и живущите във всички градове от София област. Това, което на мен ми е направило впечатление, тъй като аз често пътувам от две населени места, намиращи се в София област, а именно от град Драгоман до град Сливница и обратно, или пък от град Драгоман до София, няма съгласуваност в разписанията между БДЖ и малките фирми, които подсигуряват маршрутките за съответните съседни места, в случая Драгоман, Сливница, Драгоман, София. И понякога се случва маршрутката да тръгне, след точно 5 минути да тръгне и влака и след това 3 часа, примерно, да няма никакъв транспорт, което просто не е мислено и не е организирано в полза на гражданите. И за това си мисля, че представителя, който бъде избран за такъв за София област, би трябвало да работи именно за съгласуване, най-малкото за разписанията между съответните видове транспорт, като разбира се това може да стане и чрез съгласуване действията на съответните общини в София област. София област е един от най-големите изборни райони, но при желание би могло всички кметове в тази област да работят съвместно за това да организират по-добре транспорта и всички граждани в тази област да се придвижват много бързо от едно до друго населено място и да не остават отрязани селищата и особено малките села, където живеят възрастни хора и на които понякога им се налага спешно да отидат на лекар, но не могат да хванат и всъщност те нямат алтернатива да се качат на какъвто и да е транспорт до даденото място, където има спешен център или болница.